Казвам се Розалия Далева Папандонова, на 44 години. Родена съм през 1979 година в град Сандански, семейна с 15 годишна дъщеря. Завършила съм висше образование, бакалавър електроника в Технически университет в София и магистър финанси в Великотърновски университет в Благоевград. Дълги години съм черпила опит от работата си с хората в туризма. Инженер съм в напоителни системи Конструма Места. Уважаеми съграждани, обичам родния си град и милея община Сандански да бъде по-добро и сигурно място за развитие на нашите деца. Желая да бъда част от един нов, некорумпиран местен парламент, който открито и отговорно управлява, честно служи на съгражданите си и отстоява тяхните права, ръководейки се от опите на възрастните и се зарежда с будния дух на младите хора в града ни. Важно е да бъдем сплотени, борбени и целеустремени и всички да гласуваме за новата промяна в здравеопазване, образование, спорт, инфраструктура на град Сандански. За привличане на повече инвеститори, откриване на нови работни места и реализиране на повече европейски проекти. Вярвам, че с общи усилия ще направим община Сандански една модерна и привлекателна европейска дестинация с отлични условия за живот на местното население. Благодаря ви!